Значи, това е краят на похода ни, приятелю. Така изглежда, сър. Лавината затвори нашия изход и това е последната ни съчка. А храната ще ни стигне само от тук. Съжалявам. Не, няма нищо. Не унивай. Все пак, ще ми се да бяхме взели златното перо, но пък изживяхме приключения, нали, стари приятелю? О, и още как. Помните ли как започна? Да, беше груб с бръснача, изкрещях, чу се ужасен тътен. Не лавината, сър. Ние. О, мога ли да го забравя? И сега беше време за Хенри, най-смелият ралеж живял някога, да продължи похода си. И край. О, браво на Хенри! Отново успя, бавачка. И още как. Сега затвори очи, сладко малко сърне. О, но първо ми кажи легендата за златното перо. Отново? О, но обещай да не се вълнуваш много. Легендата гласи, че златното перо на Орловия крал дава това, що сърцето ти най-силно иска. И който го открие... Това ще съм аз, бавачке. Аз, най-смелият герой, живял някога. Ха-ха, на ти, зверче. Но първо трябва да се наспиш. Утре е големият ден. Скучен ден. О, нищо такова, сърненце. Това е церемонията за съзряването ти. Прозявка. Лека нощ, сърне. Здравейте! Вие, да, малко помощ. Да, ваше височество. Добре. Така. Така, приятели, вие сте тук и играете на рицари и се забавлявате, а аз бях там, горе, в кралските покои, съвсем сам. Реших, Ваше височество, искате ли да... ако настоявате, макар че съм принц, аз мога да си цапам ръцете, като простолюдието. Започваме. Лош късмет, принц. Просто не бях готов и ще го смажа. И напред. Да, по-добре и аз да тръгвам. До после, приятели.